Властите обмислят ново затягане на мерките заради пика на болни у нас. Ще затворят ли отново училища, молове, фитнеси и заведения? И къде, и кога, и при какви условия? Започваме. COVID-епидемията се разраства в Плевен, Враца и Кюстендил. Заразените вече са над 500 на 100 000 души. Този ръст е обезпокоителен. Той може да доведе до нарастване на случаите от порядъка на 5, 6, 7 хиляди. Подсъдимият за убийството в Борисовата градина Йоан Матев проговори за първи път в съда. Заяви, че е невинен. 28 милиона души по света са гледали интервюто на принц Хари и Меган Маркъл за Опра Уинфри. Един от тях, британец, живее в Банско. Каква е неговата оценка? Според мен и това с Меган и Хари е нищо. Това е детска работа. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Ратева. Аз съм Спас Кьосев. Добър вечер. COVID-епидемията у нас се разраства. В областите Плевен, Враца и Кюстендил заразените вече са над 500 на 100 000 души. За седмица заболеваемостта в София също се увеличава и заразените в града вече са над 480 на 100 000. Новите области в червено са Русе и Монтана. Така, вече 24 области заразените са над 120 на 100 000. Възможно е мерките да бъдат затегнати, ако ситуацията продължи да се влошава. Това обявиха след работно съвещание премиерът, щабът и здравният министър. Вижте. Заразените с COVID-19 се увеличават рязко в последните две седмици, отчитат от щаба. Този ръст е обезпокоителен. Той може да доведе до нарастване на случаите от порядъка на 5, 6, 7 хиляди, което ще постави пред изключително тежка ситуация здравната система. Започваме много бързо да изчерпваме болничните легла. В момента сме на 5900 хоспитализации. Смъртността отново тръгва нагоре и вече е почти 12%. Основна причина за промяна на ситуацията е циркулацията на британския вариант на коронавируса. В някои области мутацията доминира. Все по-млади хора се засягат от този нов британски щам, което изисква мерки както в колективите, където има много деца, така и спазване на досегашните мерки. Тенденцията е все по-млади хора да бъдат приемани в болници в тежко състояние, което налага дори бързо поставяне на апарат на вентилация. От щаба смятат, че развитието на епидемията е притеснително. Не може да разчитаме, че тази пандемия ще се самоугаси. Тоест ще достигнем един връх и ще намалее. Трябва да има някакви мерки, за да се случат това нещо. И няма да се поколебаеме да наложим отново мерки. Областните щабове имат всички права да затварят ресторанти, училища, детски градини, каквото намерят за нужно. Мерки вече се обсъждат в най-засегнатите области. Здравният министър прекрати отпуска и предизборната си кампания. Отчете, че в страната има достатъчно предпазни средства за медиците и лекарства за пациентите с COVID. Според Ангелов, вакцинирането у нас върви добре и вече 60 000 са се записали в електронната система за имунизация. На практика от четвъртък, 11-ти, стартира работата на всички вакцинационни кабинети чрез записалите се българи електронната система. До края на месеца се очаква у нас да пристигнат около 500 000 ваксини. В цялата страна отчитат увеличение на спешните повиквания за пациенти с COVID в тежко състояние. За да не се стигне отново до проблема, болни да стоят с часове в линейките, без да има къде да бъдат настанени медици, очакват затягане на мерките. Антония Сокалинска обобщава сега ситуацията. Добър вечер. Добър вечер. Медици от спешната помощ са притеснени точно така, че броят на заразените рязко нараства и отново ще има много сериозно натоварване за лечебните заведения в страната. За да не се стигне отново до проблема, болните да чакат в линейките, без да е ясно къде и кога могат да бъдат настанени. Те настояват за затягане на мерките. Ситуацията в болниците в страната е много динамична и на много места бързо се изчерпват леглата за пациентите с COVID. Затова в Пловдив, например, са решили
100 от общия брой на леглата да бъдат само за пациенти с COVID, които се транспортират от екипите на спешната помощ. Ситуацията в страната обобщаваме сега. През последните 10 дни спешните медици от Благоевград отчитат драстично нарастване на повикванията за пациенти с коронавирус. Затова и според лекарите трябва да се помисли за затягане на мерките отново. Може би трябва да се помисли по този въпрос, нали, от колегите, които се занимават с тази дейност. В Благоевград транспортирането и настаняването на пациенти с COVID в болниците се ръководи от координационен център. Въпреки това от лечебни заведения в областта се оплакаха, че срещат трудности, когато пациенти в тежко състояние трябва да бъдат транспортирани до областния център. Имаме известни трудности с спешна помощ в Благоевград, които отказват да транспортират пациент без излишна оговорка със съответно лечебно заведение. Трябва да има оговорка между двете болнични заведения и когато се налага продължаване на лечението на самия пациент, се прави една координация. Съответно, нашите екипи се отзовават и осъществяват този транспорт. 100 от общо над 1000 места в болниците в Пловдив ще бъдат отделени само за пациенти с COVID-19, които се транспортират от екипите на спешна помощ в тежко състояние. Към момента проблеми с хоспитализация на пациенти с COVID няма. Във Варна не се налага линейки да обикалят по болници, за да търсят свободни легла за пациентите. В системата имаме данни къде има свободни места, където наистина до вчера, оня ден, имаше много свободни места. Днеска погледнах в системата, местата са много ограничени, но за сега в момента нямаме бой за легла. Медиците в морската ни столица отчитат, че и сега, както и при предишните пикове на заразата, намаляват повикванията за случаи, които не са свързани с COVID. И така, как работят за овладяване на ситуацията в отделни области в страната с висока заболеваемост и с какъв успех? Много градове, видяхте от репортажа преди малко, вече се наблюдава натиск върху болниците. На места пък връщат дистанционното обучение за всички ученици. Отиваме към Зорница Илиева сега, която е на пряката ни линия. С още данни за това, което се случва в страната. Добър вечер от Плевен. Намираме се пред голяма университетска болница в града. Областта оглави червената зона на картата на страната, след като за изминалото денонощие тук бяха регистрирани 154 случая на заразени с COVID-19, а 553 са болните на 100 000. 14 лечебни заведения има на територията на областта, в тях 326 са специализираните COVID легла, 239 са заетите и към момента 100 са свободни. Разбира се, картината е много динамична. От областния кризисен щаб днес заседаваха и решиха за сега да въведат нови мерки, маски на открито, но само там, където има струпване на хора. Децата да продължат да ходят на училище по установения график, но с молба към родителите на малките деца в детските градини при възможност да ги задържат вкъщи, а плановите операции и плановия прием на пациентите в болниците от четвъртък се преустановява. Вижте още подробности за Плевенска област, както и за другите сериозно засегнати области в страната в следващия репортаж. Рекордът по брой заразени днес беше отчетен в област Плевен. Затова областния кризисен щаб реши на пазари, тържища и на всички места, където се очаква струпване на хора, маските да станат задължителни. Натиска върху болниците се усеща, но ситуацията е под контрол, заявиха от регионалната здравна инспекция. Днес пуснах нова заповед. Лечебните заведения, считано от 11-ти, да направят минимум 15% от легловата си база COVID, съответно снабдена със съответния персонал и апаратура, нали, за да сме в готовност, ако все пак се наложи, да можем да посрещнем без сътресение някакво ново увеличение. И в Бургас ситуацията е тревожна, затова и там от днес маските на открито стават задължителни. Учениците от 5 до 12 клас преминават онлайн обучение. Разкрити са допълнителни легла в COVID-отделенията. Новия щам, британския щам, който е над 90% вече преобладаваш в област Бургас, а и не само в област Бургас, свали възрастта. В смисъл, боледуват по-млади хора. И Шумен е в червената зона с 456 на 100 000 души заболели. Учениците от 5 до 12 клас минават на дистанционно обучение. Заведенията ще работят от 22 часа. Засилва се и контрола в хипермаркетите. Да ги принудим да направят такава организация, че да пускат клиенти в магазина само с количка.
а броя на количките да бъдат ограничени като бройка, така че да не надвишават определения лимит в заповедта на министра на здравеопазването за отстояние между хората. В Благоевград за сега не въвеждат нови ограничителни мерки заради коронавируса. Заболеваемостта в областта все още е далеч от 300 на 100 000 души. Ако броя на заразените рязко се повиши, веднага ще бъдат въведени нови мерки. На база на всичко това, което видяхме, здравният министър Костадин Ангелов дава възможността на директорите на регионалните здравни инспекции в страната да налагат ограничения по свой избор. В пост до директорите той уточнява, че те могат да затварят молове, заведения, фитнеси, училища и всичко, което е необходимо, а той ще ги подкрепи. Ресторантьорите и собствениците на фитнеси обаче следят внимателно и напрегнато ситуацията и вече реагираха превентивно срещу всякакви нови ограничения. Вижте от Зоя Велинова. Министър Ангелов съобщи, че се дават права на директорите на РЗИ, но предупреди, че не трябва да се бърза, а да се взимат добре обмислени решения. Всички директори на РЗИ имате пълна подкрепа и свобода да приложите всички необходими мерки, които считате за необходими, без да се колебаете. Можете да затваряте ресторанти, молове, училища, фитнес и спорт, всичко, което е необходимо. От Сдружението и Асоциацията на заведението у нас реагираха на идеите на Националния оперативен щаб за ново затягане на мерките заради ръста на заразените. От бранша припомниха, че и в момента заведенията работят на 50% от капацитета си и с работно време до 23 часа. Заведенията нямат никакво отношение към заболеваемостта. Това стана ясно още есента, когато затвориха нощните заведения и цифрите продължиха да се покачват. Ако някой има желание просто да закрие българските заведения, да затрие работата на 500 000 хора, които работят в тях, то нека да излезе и да го каже ясно. Нагласите за предстоящо затваряне на фитнеси и зали предизвикаха безпокойство сред бранша. Оттам заявиха, че това е абсолютно неприемливо и необосновано. Изследванията показват, че процента на заразените в места за спорт, фитнес центрове, зали за групови занимания и прочее е извънредно малък. След предишните две затварения има редица места за спорт, редица фирми, които фалираха и няма да успеят да подновят работа, така че след едно евентуално ново затваряне се опасявам, че техния брой ще бъде още по-голям. От бранша искат спешна среща с здравния министър и го канят произволно да посети спортни центрове, за да види строгите противоепидемични мерки, въведени там. Вече има 200 случая с нигерийски вариант на коронавируса. От тях половината са в Великобритания и Дания. Останалите са разпределени в 20 държави. За сега България няма установен случай на най-тежкия вариант на вируса. Той мутира и ще мутира, предупреждават вирусолозите и насочват своите надежди към ваксините. Ето как действат те на различните варианти на коронавируса. В класацията по-по-най, варианта от Великобритания на коронавируса е най-лек. В момента той е изместил останалите щамове, разпространени у нас. Основната му характеристика. По-лесно предаване от човек на човек, но за щастие няма съществени утежнения в клиничната картина. Има много проучвания вече за ваксините, които са у нас. Горично покриват този вариант. Южноафриканският и бразилският вариант имат още една мутация, която ги прави вече не само по-добре да се предават, но и по-тежко протича клиничната картина, а по-слабо се свързват с антителата срещу изходния вариант. По изследвания се оказва, че около трикратно по-слабо свързване. Въпреки това, ваксината може да неутрализира вариантите на вируса. Не е необходима и промяна в самата ваксина, поне за сега. Все пак компаниите ще са готови до месец да направят такава, ако се наложи. Варианта от Нигерия със своята мутация също се опитва да се противопостави на ваксините. Засегнати са и по-малките, по-младите възрастови групи с по-тежко протичане. Доказано е, например, че е по-продължителна виремията, а това е всъщност задържането на вируса в кръвта. Кой с какъв щам се е заразил, трудно е да се каже. Заболяването протича по един и същи начин, независимо от щамовете, които в момента се доказват в България. Основните симптоми са едни и същи. Обща отпадналост, болка по мускулите и ставите, фибрилитет от порядъка на 37,2 до 37,6.
Лекарите призовават своите пациенти дни преди вакцинацията да се пазят, да си мерят температурата и да отидат сигурни в своето добро състояние. Другата водеща тема днес. Делото срещу Йоан Матев за убийството на Георги Игнатов в Борисовата градина е на финалната си права. Днес Матев за първи път говори пред съда и отрече да извършва престъплението. Прокуратурата поиска максимална присъда от 12 години затвор. Родителите на убитото момче поискаха 400 000 лева обезщетение. Иво Никодимов следи делото. Здравей! Матев проговори за първи път пред съда. Какво каза? Добър вечер. Освен, че отрече да е извършил престъплението, Матев заяви, че не е правил нищо, с което да затрудни разследването. Не помни какво е правил в деня на убийството, 2 юни 2015 година. Нито помни кога и как е научил за случилото се. Помни обаче, че в училището му е имал слух, че той извършил убийството, който слух отричал пред съучениците си. Каза още, че по-малкият му брат Марцел бил дал показания срещу него, но под натиск от страна на разследващите. Йоан Матев даде обяснение, след като чу всички показания на свидетели и доказателства, които са събрани по делото. Обясненията му бяха кратки и предварително написани. Прочете, че не е извършил убийството на Георги Игнатов. Не помни къде е бил на 2 юни 2015, но предполага, че сутринта и следобед е бил на тренировки, защото такова било ежедневието му. През есента на същата година се бил отказал от тениса и по тази причина бил наедрял, а не за да промени умишлено външния си вид и така да се укрие. В своята пледуария защитата на подсъдимия изтъкна, че по никакъв начин не е доказано, че на записа от камерата се вижда Матев. И авторството на престъплението също не е доказано. Доказателства липсват, защото ги няма. Няма доказателства, няма нито едно годно доказателство, че е той. Познавали съучениците му казват, че прилича на него. Други към 300 души казват, че прилича за човека от записа на множество други лица. Въпросът е, какъв въпрос им е задаван на тях, за да ги насочат? Дали това лице, което виждат на записа, е Йоан Матев? Освен това, ножът, с който се твърди, че е извършено убийството, бил намерен много по-късно и не било доказано, че това е оръжието на престъплението. Прокуратурата обаче твърди, че експертизата на ножа доказва друго. Това е оръжието, с което е извършено убийството и че върху него е намерен косъм на пострадалия Игнатов. Според прокуратурата, показанията на редица свидетели, както и записът от камерата, която е при Българското национално радио, са поредица от косвени доказателства, които в своята цялост доказват, че Матев е убил Георги Игнатов. Освен това, в периода, когато е извършено убийството, телефонът на подсъдимия е ползвал мобилна клетка в района и Матев е водил разговори, включително и минути след престъплението. Аз лично съм убедена, че по делото има огромен брой косвени доказателства, които изграждат една стройна и непрекъсната верига и водят до един единствен възможен извод, че именно подсъдимия Матев е извършил престъплението, в което е обвинен. Прокуратурата поиска максималното наказание от 12 години затвор и подкрепи искът на родителите на Георги Игнатов за 400 000 лева обезщетение. Иво, защо в тази ситуация и при това престъпление максималната присъда може да бъде 12 години затвор? Защото към момента на убийството Матев е бил на 17 години и 8 месеца, т.е. не е бил пълнолетен и по тази причина присъдата се редуцира. В петък Матев ще има право на последна дума пред съда, след това ще чуем и решението на съдебния състав, председателстван от съдия Руси Алексиев. Благодаря, Иво Никодимов, за хода на делото за убийството в Борисовата градина през 2015. А Конституционният съд образува делото за специалния независим прокурор, който ще получи правомощието да разследва главния прокурор. Конституционният съд даде 30 дни за изпращане на становища от всички заинтересовани институции, професионални и граждански организации. Фигурата на този прокурор беше подложена на съмнение от президента Румен Радев. 43-годишен мъж прегази 3 души в Бяла Слатина с нощи, мъж и 2 жени. Мъжът е починал на място, жените са в тежко състояние. Шофьорът е арестуван и ще бъде обвинен за предумишлено убийство. Близки на жертвите разказаха, че извършителят е търсил бившата си съпруга, и която е една от прегазаните, и често я заплашвал с убийство. Гергана Гайдарова разказва за инцидента. Всичко започва с нощи към 19.30 часа на улица Латинка номер 1. Тогава 43-годишният Иван от село Брейница нахлува в ромския квартал на Бяла Слатина с лекия си автомобил.
след като блъска трима души, един от които, за съжаление, малко по-късно издъхва. Шофьорът продължава напред и единствено благодарение на този камък, в който колата се блъска, не продължава по улицата, на която към момента има десетки хора. Тежко пострадала от инцидента е и бившата съпруга на Иван, както и нейна съседка. Той е умишлено тръгнал пиян и дошъл тук. И отгоре се заселил на един път, на два пъти обръща колата, трети път е тук влиза в двора, умита чешмата, умита корито. Даже преди да дойде. Даде напред-назад и се качил с колата тук, не може да успее да избега. Хората в квартала разказват, че Иван системно тормозил семейството на бившата си жена, като срещу него има и жалби в полицията. Задържан е извършителя, ще бъде привлечен за извършено от него престъпление, причиняване на смърт и средна телесна повреда, които са причинени умишлено при управление на моторно превозно средство, като предвиденото наказание по закон е от 10 до 20 години. Задържаният шофьор е осъждан няколко пъти за шофиране след употреба на алкохол и причиняване на лека телесна повреда. Сега към светската новина, която няколко дни поред успява да скара много приятели в социалните мрежи, включително и у нас. Преди минути Бъкингамският дворец наруши мълчанието след скандалните разкрития на Меган и Хари. В изявление от името на кралицата се посочва, че цялото семейство е натъжено да узнае за предизвикателствата, които са имали през последните години Меган и Хари. За темата за расизма се посочва, че въпросите се приемат сериозно и ще бъдат обсъдени от семейството. В изявлението се посочва още, че Меган, Хари и Арчи, това е бебето, ще бъдат винаги обични членове на семейството. Интервюто предизвика бурни реакции и целия свят, както знаете, се раздели. Раздели се и британското общество. Направено е и проучване. Нека да го видим. От него става ясно, че 47% от интервюираните в това проучване смятат, че интервюто, за което говорим, е излъчено в неподходящ момент. Това заради пандемията. 21% подкрепят младата двойка за скандалните им разкрития. А 31% се оказват абсолютно безразлични към това, което е казано и излъчено. Интервюто се превърна в едно от най-големите телевизионни събития след Супербол. 17 милиона американци са го гледали. Във Великобритания зрителите са били 11 милиона. Повече за реакциите вижте сега от материала на Биляна Бонева. От симпатии през пълно презрение до безразличие. С пълна скала от емоции британското общество реагира на скандалните разкрития на Меган и Хари. Всяка любовна история има две страни. След интервюто, кралски хроникьори побързаха да извадят някои факти. Меган каза, че те не искат Арчи да бъде принц, но той никога не може да носи титлата принц, защото правнуците на суверена не получават тази титла. Така че никога не е било отнето нещо, което просто не се дава. Ще отвърне ли обаче монархията на удара? Бъкингамският дворец за сега остава притихнал. С мълчанието расте и любопитството, кой е расиста в кралския двор? Оскърбил Меган за цвета на кожата на Арчи още преди да се роди. Лейбористите призоваха за разследване на твърденията за расизъм. Премиерът Борис Джонсън отказа да бъде замесван в скандала. Най-хубавото нещо, което мога да кажа, е, че винаги съм изпитвал най-голямо възхищение от кралицата. Разкритията на младата двойка получиха неодобрението и на Томас Маркъл, бащата на Меган, с която не са в добри отношения. Трябваше да изчакат с това интервю, като си има предвид възрастта на кралицата и принц Филип. Мисля, че беше редно да замълчат. Уважавам кралското семейство и не вярвам, че са расисти. Извън острова Меган и Хари се радват на подкрепата от хора от шоу-бизнеса до политиката. От Белия дом похвалиха двойката за смелостта й. Изисква се смелост от всеки, който излезе напред и говори за борбата за собственото си психично здраве и разкаже своята история. Голяма част от Холивуд застана зад двойката. Очевидно към Меган и Хари ще се проявява голямо съчувствие. Голямо съчувствие обаче ще има и към кралицата и кралското семейство. Според мен тази тема запълни празнотата след темата Брекзит. Страни от скандала стои 99-годишния принц Филип, който продължава да е в болница. Принц Чарлз е единственият от кралското семейство, който днес се появи на обществено място в център за вакцинация. Принцът беше помолен за коментар, но отказа.
Естествено, имаме и британци в България, които се вълнуват от казаното от Меган и Хари в интервюто им. Семейството живее в Банско и не харесва да се правят разкрития за монархията публично в американска телевизия. Смятат обаче, че интервюто няма да урони престижа на членовете на кралското семейство пред поданиците им. Вижте. Като пиар акция и опит за печелене на слава определи британеца Джеймс Хюс интервюто на Меган Маркъл и принц Хари пред Опра Уинфри. Според мен и това с Меган и Хари е нищо. Това е детска работа. Един дребен човек, който търси слава. По думите на Хюс, като удар върху монархията може да се приеме поведението на принц Хари, а не думите на Меган Маркъл. Според мен е да прави скандали в американския телевизия е не е редно. Това е американски глупости. Имаме по-важни неща след Брексит, след COVID. Ние трябва да установиме нашия държава, наша Европа и да фокусираме върху по-важни неща от тази момиче. Сравнение между принцеса Даяна и Меган Маркъл не може да се прави, казва Хюс, защото според него двете са прекалено различни като поведение и като ценностна система. Сменяме темата и ви казваме, че руската ваксина Спутник ще се произвежда в Италия, дори ако не бъде одобрена от Европейската агенция по лекарствата. Това съобщиха от Италиано-руската търговска камара. В момента е в ход процедура по разрешаване на руския препарат в Европейския съюз, въпреки че в няколко държави на Стария континент той вече се използва. Още е по темата и как Кремъл отговори на представител на Европейската агенция по лекарствата, че Спутник е малко като руска рулетка. Вижте. Италия ще бъде първата европейска държава, която ще произвежда една от руските ваксини срещу COVID-19. Това става възможно след като Руския фонд за преки инвестиции подписа договор с базираната в Швейцария фармацевтична компания Adyen. Сделката трябва да бъде одобрена от италианските регулатори. От Италиано-руската търговска камера коментираха, че производството няма общо с продажбата и готовите дози могат да се разпределят извън Европейския съюз, ако Европейската агенция по лекарствата не даде зелена светлина на Спутник V. В Унгария, Словакия и Чехия той вече се използва или е в ход процедура по негово одобрение. На 4 март Европейската агенция по лекарствата също започна оценка на руската ваксина, но не е ясно кога тя ще приключи. А вчера от ведомството посъветваха страните от Европейския съюз да не дават спешно разрешение на Спутник V. Това си е малко като руска рулетка, беше коментар на представител на агенцията, според когото експертите не разполагат с достатъчно информация. Ние смятаме това твърдение, още веднъж повтарям, за некоректно. Търсенето на тази ваксина, процесът на имунизация с нея в много държави, показват, че препаратът е желан и популярен. Преди около месец в престижното медицинско издание Lancet беше публикувана статия на база проучвания в късен етап, според която ефективността на Спутник V е почти 92%. Колко българи живеят в Република Северна Македония? Очаква се преброяване да покаже. Въпреки че десетки хиляди жители в югозападната ни съседка имат български паспорти, официално едва 1417 души са заявили българска етническа принадлежност на последното преброяване през 2002 година. Колко са живеещите в Република Северна Македония, които се самоопределят като българи? Това е един от въпросите, на които ще отговори преброяването в Скопие от 1 до 21 април. Последното преброяване в Република Северна Македония е от преди 19 години, през 2002. Тогава едва 1417 души са се определили като българи или под 1% от населението. Въпреки че по различни оценки през годините между 70 и 120 хиляди души с двойно гражданство, македонско и българско. Илиан Стояновски е един от тях и смята, че едва 5 хиляди ще се впишат като българи. Хората, които взимат българските паспорти в Македония, 95% не се чувстват като българи, го взимат заради икономически интереси. Илиан е завършил и живее в България. Преследван е заради българските си убеждения в Скопие. Вече успял да се впише в преброяването като българин. Настроението е много зле към нас. Враждебно даже би казал. Много от българите, които биха искали да се впишат като такива, обаче няма да го направят. Върви един натиск от страна на вече обявените преброители, хората да не се декларират като българи и най-вече натискът е да не декларират езикът си като български. На този фон властите в Скопие дават гаранции, че преброяването не е политически инструмент и че всички са свободни да се впишат както желаят. Едно е ясно обаче, че то ще покаже и процента на албанското население. Описът не е само операция, която трябва да даде слика за етничката състойба в земята.
престојниот пописке не соочи со нашите најголеми стравови. Албанците вече заявиха, че ако са под 20%, няма да признаат резултатите от преброяването. Президентът Румен Радев счита, че инициативата Три морета се утвърждава като инструмент за ускорено икономическо и социално сближаване между Източна и Западна Европа. Радев коментира темата на срещата с Цветан Кюланов, изпълняващ длъжността ръководител на представителството на Европейската комисия у нас. Румен Радев посочи, че Европейската комисия е сред стратегическите партньори на Три морета, наред с Съединените щати и Федерална република Германия. Отбеляза, че като ротационен председател на инициативата, България ще продължи да работи за синхронизиране на проектите по Три морета с политиката на Европейския съюз. Това е и голямата цел на инициативата и основен приоритет — всички тези проекти да стават в хармония с всички важни стратегии и програми за развитие на Европейския съюз и постигане на климатична неутралност и зелената сделка и повишаване ролята на Европейския съюз като цяло в глобалното икономическо, политическо, социално пространство. Фотоизложба в Софийския университет отбелязва 30 години приятелство и добросъседство между Испания и България. Да, няма грешка. Испания е наш съсед, но на Антарктида. При това е един от най-прекрасните съседи, които някой може да си пожелае. Твърдят го нашите антарктици, които в рамките на 110 годишния юбилей на дипломатическите ни отношения с Испания искаха специално да отбележат калените, суровите антарктически условия връзки с горещите испанци. Суровите условия на Южния полюс каляват най-здравите връзки и истински отношения. Признателни за вярното приятелство, нашите антарктици показаха най-емоционалните си моменти в снимки. Една история на нашите антарктически изследвания, това е в самия край на миналия век, когато с испанците разтърваме багажа. Лодката е, виждам, испанска. Да, ние нямахме още лодки тогава. Така че тя много добре илюстрира, че благодарение на тяхното сътрудничество ние имаме сега не само база, едно българско селище, където живееме, работиме. Една година трябваше да пътуваме с кораб, отидохме с самолет, без никаква храна, без гориво, без абсолютно нищо. Така отидохме като екскурзианти. Тогава испанците докараха на нашия бряг храна, изключително деликатесна, такава, каквато ние никога не сме купували за базата. От тогава с момчетата решихме, всеки път с пристигането на базата, издигаме двата флага – българския и испанския. Тази снимка от приятелски футболен матч на Ливингстън най-добре символизира нашето приятелство. Тук е професор Пимпирев, а това е нашият известен полярник Хавиер Хачо. Когато миналата година беше открит един нов остров на Антарктида, българската делегация предложи островът да носи неговото име. И сега той се казва Остров Хачо. Това е много повече от дипломация. Това са отношения, които идват дълбоко от сърцето, призна трогнат испанския посланник. А най-известната българска актриса в света в момента, Мария Бакалова, с нова номинация за поддържаща женска роля от Британската филмова академия. Това е единствената номинация за филма Борат 2. Наградите ще бъдат раздадени на 11 април. Софийският концертен подиум пък става все по-привлекателен за световни звезди на класическата музика. Руският виолончелист-виртуоз Миша Майски утре вече ще е солист на Софийската филхармония. За българската публика той ще изпълни емблематични творби в своя репертуар, сред които е и първият концерт за виолончело на френския композитор Сен-Санс. Миша Майски вижда себе си като чаровния принц, който буди с целувка една спяща красавица. Музиката върху хартията е заспала и ние трябва да я събудим и да я върнем към живота. Всеки музикант прави това по свой собствен начин. Затова никога не е едно и също, никога не е отекчително, а винаги е вълнуващо. Виртуозният челист твърди, че свирането на музикален инструмент има три нива. Първото достига до слуха, второто отправя послание към ума, но онова, което отличава великият артист от добрия музикант, е умението музиката да докосва сърцето. Отказва да каже по колко часа на ден се упражнява. Важно е да репетираш, за да поддържаш добра форма, но мисля, че е дори още по-важно да продължиш да развиваш своя интелект, своя музикален вкус. Интелектът трябва да е водещата сила, а ръцете трябва да го следват. Ако някой се концентрира прекалено върху въпросите на техниката, приоритетите се преобръщат и нещата се получават грешно.
Миша Майски има 6 деца и по официална информация две от тях свирят на пиано и на цигулка. Пред нашия екип музикантът се похвали с промяна в тези обстоятелства. Who's that girl? Кое е това момиченце? Това е моята принцеса. Тя е само на 6 години, направи ги преди няколко дни. Започна да свири малко. And she started a little bit. How long? От кога? Съвсем в началото е. Така се разделяме. Започва предаването Гласовете на България с водещ Нора Арсова. Приятна вечер.